Вик. Ох, Пипи! Здравейте, аз съм Вик. Допреди малко искахме да направим нов клип, но... И най-любимата ми песен свърши, но пък изгасна нещо тук. Телефона и клипа спря. Дано и тази ви хареса. Това е момиче като мен. И тя не е зле. После ще ви пуснем пак моята любима песен в 4-ти епизод. Сега в момента сечеме дърва, защото мислиме, че искаме да правим училище или пък нещо. Игравате ми даде това! Оха! Това е заради енчантването на меча. Ще изчакате ли само 5 минутки? Тук има малка работа. Ето, здравейте пак, тук трябваше да се усиля меча. И толкова е усилен, че защото братовчетка ми тук що, нали, уби тази крава и даде толкова много, защото меча беше усилен. Абе, братовчетки. Така храна от една крава. Братовчетки, що излезе? Пипи. Малко ви зарече. Хайде, че се стъмва и сигурно ще отгладне и трябва да вечеряме. Включила ли си чудовище? Чакай. Не. Постави ги така. Да, ще е по-добре. Оле, май си прибрах 1000-ния меч. Горе. Много та има. О, аз не съм легнала. Лягай. Аз слагам си Аз си взимам бразвата, че ми трябва. така, хайде си сложа. Идвай с мене. Сега този път идваш с мене чакам те долу. И си вземи за нещо за закуска за всеки случай, ако отгладнем. Аз съм си Взела. аз имам бисквити, имам фалка кравата, където ми... Аз си взимам 5 бисквити, 1 пак и 1 хляб. И 1 ябълка. Не, 1 ябълка само. Става храната. Мен толкова ми стига. Аз давам това, което ми пусна кравата. Аз сега намерих една крава и ще ударя и овцата. Няма да ми ги удреш, чули? Аз ще ги ударя. Я да я видя какво ще ми направи сега. Я да видя овцата. Тя само една вълна. И такова и ми даде 1 левел. Я да пробвам тая. Дори не ми дава към 2000. Ужас. Не знам. Търся още нещо за това. Овца. На теб връща ли ти левел? Връща ли ти на тебе левел? При мене ми дава левел, ама не ми го връща. Сега ще го направя. Музиката свърши, оправи този път е твой ред. Добре. Папа? Идеалната. Коя пусна? Виж. Готово правихме. Да, много прекъсва и аз мени. Чакай, Намерих една от тия овци. С гъбите. Я да я видя какво ще ми даде тая пак. Тая ми даде много повече от обикновена крава. Овцата дори не ми даде, излязаха левел и трябваше да съм на 2002, ама нищо не стана. Ние май се изгубихме. чакай да влезна. Изгубихме се. Аз не съм. Ето е. Ако и да се... Телефон. Мога ли да се телепортирам, ако няма никой? Не. Thank you. Това е една от любимите песни на братовчетка ми този път. Thank you. Ох,
Помогни ми. Ето аз измъкнах. Аз помислих, че няма проход. Аре, идваш ли сега, нали ходихме за дървето? Ние забрахме за какво отивахме. Този клип е по-спокоен, отколкото другите клипове, иначе другите два клипове много крещяхме на тях. Що ти правиш след смешни работи? Друг път не прави толкова смешно. Добре, че не гледате клипа на самата песен. Имате късмет. Ма този човек е стар за тия работи. Прибират се. Но най-Боби, явно сега ще си ходя. Ох, извинете, ама сигурно сега ще си ходя, не знам. Извинете се за натъжаването, ама е така. Пипи, не пей, докато имаме клип. Добре, няма какво още да ви покажа и чао!